Здравейте! Нали в магазинчето преди малко се засек? Там едно момченце му хвърля клечки и той каталя. Измори ли се? Измори се. Как се казва? Чарли. Чарли? Чарли? На колко е Чарли? 2,5. 2,5. Аз защото много обичам да снимам кучета. И ако имате 5 минутки, мога да му штракна някои снимки. Можем ли брат? Стой! Стой! Браво! Той си е йоркширски териер, нали? Много са сладки тези. Точно Йорк. Той ви държи млада. Много бъргахне. Виж! Браво! Други кучета имали ли сте преди него или? Не. Това е първо куче. Да. Носи ли ви радост? Ми носи как не. Да. Него ще изборим и да ми гледа така умно. Много ви благодаря за търпението. Чао!